Здравейте и добре дошли в канала на Автокъща Армела Авто, където ви показваме товарни и леки автомобили, с които да помагате на бизнеса си да расте. Днес сме ви подготвили нещо наистина практично, което може да стане идеалният партньор за вашия бизнес. Този Volkswagen Caddy Maxi 2019 година. Автомобилът е нов внос от Германия и първото, което прави впечатление, е чудесното му състояние отвън. Сивия металик е може би най-благоприятният цвят за работен автомобил, тъй като изглежда представително, но не си и личи всяка прашинка по него. Колата е без абсолютно никакви удари и външни забележки. Но голямата новина тук е метановата фабрична уредба. Какво означава това за вас? Означава спокойствие, надежност и ненадмината икономия. С около 20 евро ще изминавате средно 350 км. Това е разлика, която буквално ще усетите в бюджета си още през първия месец на ползване. А сега нека надникнем и вътре. Още с отварянето на вратата ще усетите, че тук не е правен компромис с поддръжката. Салонът е изключително чист и запазен. Позицията на шофиране е удобна дори за дълги пътувания, а мултифункционалният волан ви позволява добре да водите разговорите си напълно безопасно през Bluetooth, докато шофирате. В работното ежедневие дребните детайли правят голяма разлика. Имате 6-степенна ръчна скоростна кутия, идеална за пъргаво градско шофиране, но и много икономична на магистрала. Тъй като колата е Maxi, задният парктроник ще ви бъде незаменим помощник при маневриране и паркиране в тесни пространства. А за комфорта през горещите летни дни се грижи отлично работещият климатроник. Когато погледнем товарното пространство, виждаме, че тази Maxi версия ви дава цели 225 см дължина и товарното пространство е много запазено и чисто. Разполагате с цели две странични плъзгащи се врати, което прави товарнето и разтоварването в тесни участъци изключително лесно. Имате и вграден контакт за 220 волта, ако ви потрябва ток. Както и фабричен теглич, готов за работа. Автомобилът е с хомологация N1 и се води товарен автомобил. Още един голям плюс е наличието на изводи за фабрична вентилация от всички страни на товарния отсек, което прави този автомобил изключително подходящ за безопасен превоз на живота. От Армела Авто ви предлагаме лизинг с одобрение до 2 часа и продаваме автомобила с включена гаранция от 24 месеца на основни електрически и механични компоненти. Автомобилът се намира в град Петрич и можете да дойдете и да го видите на живо. Вашия следващ работен партньор ви очаква. И не забравяйте, че ако този автомобил не ви е по вкуса, можете да се свържете с нас, за да намерим перфектната за вас кола по поръчка от Европа. Благодарим ви, че гледахте това видео, харесайте го, споделете го с приятели и натиснете камбанката, за да виждате още такива оферти от нас. До скоро!